Успяхте ли да се съгласите с записа? Всичко нормално ли е? Чува ли се? Вижда ли се? Ако може само да ми потвърдите. Да, Юлия пише. Супер, благодаря. За тези от вас, с които не се познаваме, аз съм Сирма Пенчева, преподавател към школа за маникюр Ликлак и днескашната тема е комбиниран маникюр. Какво представлява тази техника комбиниран маникюр? Всъщност това е маникюра, който изпълнявате абсолютно всеки един ден с абсолютно всички клиенти. Почти всички клиенти, хайде, когато използваме и режещи инструменти, и електрическа пила. Без значение какъв е режещи инструмент и каква комбинация или каква фреза използвате вие. Това всичкото е комбиниран маникюр. Комбинираният маникюр е техника, която най-често може да се използва, да се практикува върху всякакъв тип кожна гънка. В сравнение с апаратния маникюр, примерно. Апаратният маникюр е когато и повдигаме, и като цяло обработваме и изрязваме кожната гънка с електрическа пила. Нали, техника, която не е подходяща за всеки един тип кожа, а само за сухи. Така. Така че комбинирания маникюр е подходящ за абсолютно всеки един тип кожа и може да се изработва в различни комбинации от фрези и режещи инструменти. Днес аз ще ви покажа една от всички техники, с които работя. Аз работя с няколко различни фрези според вида кожна гънка, която имам. Има такива, които образуват доста дълбок джоб. А, така, когато кожната гънка образува доста дълбок джоб, може да се използва по-обемна електрическа пила, фреза, исках да кажа, а когато, примерно, джобчето е много финно, деликатно и няма чак такава, нали, пролука, е хубаво да се използват по-заострени фрези, такива с по-тънък връх. Днес аз ще ви покажа на своята ръка. Ще обработя петте ногтя, нали, кожната им гънка с една единствена фреза. С нея и ще повдигна кожната гънка, ще изрежа с ножица и ще полирам отново със същата фреза. Тя е много удобна, сега ще я видите. Тя е много удобна, просто защото е доста обемна, има интересна форма и може да се използва за доста, нали, има няколко приложения. Така че обръщам камерата и, и започвам. Така. На какви обороти работите? В повечето случаи, когато аз обработвам кожна гънка, работя на 20 000 оборота, но не е задължително. Понякога път работя на 15-20. Признавам, не смея да... Вижда ли се нормално? Ако може само да ми потвърдите. Надявам се, че се вижда. Добре, ами фокуса не е окей. Реално ще дръпна камерата малко по-надалеч, защото когато приближа, се замъглява, но когато дръпна назад, се вижда по-добре, а пък вие ще си зумнете екраните след това. Така, слагам си задължително четчетата на безименния пръст, защото тя ми спестява много време, когато трябва да почиствам пръхта, който хвърчи постоянно. Отново повтарям за микрофоните. Нека на всички микрофоните да бъдат изключени през цялото време. Благодаря. Сега първо ще надигна кожната гънка с дървена клечка или портокалова пръчица по различен начин. И това буквално е работа за няколко секунди на нокът. Няма нужда да се задълбаваме кой знае колко.
с отлепването на кожната гънка. Много често майстори не осъзнават реално защо по някой път с някой клиент обработка на кожна гънка им отнема примерно 10 минути, а при някои 20-30. Реално използвате едни и същи инструменти, една и съща техника, всичко е едно и също, обаче времетраенето е различно. Ами няма как да не бъде различно, тъй като всяка кожна гънка е различна. И както обясних в самото начало с дълбочината, нали, на джоба, който се образува, от това зависи каква фреза ще използваме ние реално. Фрези има множество, както със сигурност сте срещали в интернет, по магазините и така нататък, в клипчетата в интернет. Фрези има страшно много и много от майстори не знаят за какво се използва, за какво се използват те. То няма и нужда да знаем всяка една фреза за какво се използва. Нужно е да имаме просто подходящ набор от поне 2-3 фрези в салона или като цяло няколко техники, така можем да ги наречем, за да можем да подбираме правилно спрямо вида кожна гънка. Сега, аз ще използвам пудрата, тъй като тя помага да изсуши кожната гънка. И когато това не е обикновена бебешка пудра, тази пудра е специално създадена за точно тази работа, т.е. за обработка с електрическа пила върху кожата. Тя е с малко по-различна молекула и помага самата кожа, освен да изсъхне, фрезата да не се задръства толкова бързо. Със сигурност ви е правило впечатление, когато започнете да работите с фрезата, докато стигнете до другата ръка или примерно от първия до третия нокът, като цяло има разлика. Нещата се случват много по-бавно. Фрезата е вече задръстена, то се личи как има бяла кожа по нея. Точно това прави тази пудра. Тя помага фрезите да си останат максимално дълго време празни, да не се набиват с кожа, с мъртва кожа и също така много добре полира, между впрочем. Няма нужда да слагаме олия, за да полираме кожната гънка, а може директно с тази да си продължим работата просто по валовете и като цяло по загорбелите участъци с същата фреза. Много добре след това изглежда на снимки. Така че това е първото нещо, нали, което правя. Втривам я лекичко и даже малко я и попремахвам и продължавам нататък. Откъде се поръчва? Каква е пудрата? Пудрата е на марка Мажида и можете да си я закупите. То даже и цената и пише, едва ли да има разлика в цената, 18 лева. Както и да е. Ликлак, магазин за маникюр. liquakshop.com на мъжи да е тази пудра и реално то количеството е огромно. Виждате, че буквално само един път впръсквам и това е за целия маникюр. Да, хубавото е, че един път си купувате и повече най-вероятно няма да ви се наложи в близките няколко години. Особено при по-влажни кожни гънки е много удобна. Забързва работата и не затлачва фрезата. Така че това е първото нещо, което правя аз, когато обработвам кожа. Разбира се, ако кожата на клиента е супер суха, няма нужда изобщо, нали, да използвам по принцип пудрата, но рядко срещани с сухите кожи, повечето са влажни. Така, в случая работя на 20 000 оборота. Само да наместя камерата пак. Работя на 20 000 оборота и започвам на посока forward, като работя от центъра на ляво.
Само забравих първо да ви покажа самата фреза как изглежда. Виждате, тя е като цилиндър. Не, не е пламък. Ще ви я... Да, ето това е. Обърнете с телефоните на цял екран на хоризонтал, за да ви излезне по-висока, по-голяма картина, за да може да видите самата фреза. Тя е широка като цилиндър, обаче след това е заострена, малко като покрив на къщичка. И много лесно с нея едновременно успявам да влезна в джоба, като едновременно изтъргвам и изпилявам залепналата кутикула, която е върху нокътната плочка с едната и част, а с другата и част повдигам самата кожна гънка, а с върха влизам надълбоко и отварям самия джоб. А след това, като я държа легнала, аз директно полирам цялата кожна гънка. И това нещо ми спестява страшно много време, тъй като аз няма нужда да минавам 1000 пъти нали, на едно и също място, на едно и също място под различен наклон. Другото, което е, този наклон е супер удобен, тъй като тя е като триъгълник. И този триъгълник реално ми застава точно под правилния ъгъл. Аз нямам нужда много-много да си играя с наклона. Тя просто си застава, защото ъгъл е един при нея. Така че в случая, нали, използвам и няколко още други фрези в моята работа, но това е една от тях. 20 000 оборота и започвам с къси движения. Виж, аз буквално съм си докоснала кошта и тя се е отворила, даже нямам нужда от повече работа на това място. Да помоля още веднъж да изключвате микрофоните си, моля, защото се чуват ваши звуци и трябва да прекъсвам постоянно, за да изключвам вашите микрофони. Не се работи с натиск, работи се съвсем галяйки кожната гънка. Първото, което е, защото работим на сериозни обороти, 20 000 оборота, това не са малко обороти за работа и върху кожа, и върху нокът на плочка. Трябва да се внимава. Не изправям кой знае колко фрезата, тъй като тя, както казах, вече тя е триъгълна и вече си проправя сама път в кожната гънка. Опъвам доколкото мога и ето виждате то как си изхвърча сухата кожа. Особено бързо и лесно, благодарение на пудрата, която използвах по-рано. Винаги, когато имате някакви въпроси или някой иска да се включи, просто да се включи микрофона и да поделя. Няма нужда да се връщам наново. Веднъж като съм минала горната част, тя е готова и отворена. Заглаждам винаги кожната гънка навън. Навън и надолу. Навън и надолу. Когато искам малко по-надълбоко да влезна в канала, повдигам самата фреза, за да може задницата да не ми стързи по нокътната почка. И съм готова.
Проправям си път под кожната гънка леко странично и продължавам с връх към синус, за да влезна максимално по-надълбоко с по-малко движение. Винаги най-много кожа се крие в синусите и в каналите, затова винаги там имаме малко повече работа. Продължавам надолу и с задната част заглаждам. Когато работим с фрези, при обработка на кожна гънка, де-факто комбиниран маникюр, ние трябва изключително много да внимаваме с ногътната плочка, т.е. много да не повдигаме фрезата, когато работим по завоите, т.е. в синусите, ето в тази част. Защото една от най-често срещаните грешки е майстори да работят с легнала фреза. Само секунда да прекъсна. Да работят с легнала фреза, когато работят в централната част, а докато стигнат в синуса да я повдигат. И по този начин, когато вие повдигнате, обикновено се работи с пламък, а, повдигаме и реално той върха на пламъка абсолютно никаква работа не върши, само прави канали и дупки в кожата, в нокътната плочка. И това много, освен нали, че е вредно, разбира се, много забавя майстори. Най-често начинаещи майстори, завършили базов курс или нали, независимо като цяло на какво ниво са, използват пламък, фреза пламък. Да, тя е много универсална и е подходяща за всеки тип кожа, но е хубаво да можем и да използваме малко по-обемни, като тип, например, като тази, фреза в нашата работа, за да можем при кожни гънки, които имат нали, повече загрубяла кожа, има повече работа при тях, да се справяме също толкова бързо, колкото и с лесните кожни гънки. Защото няма как с всички да работим с един и същ пламък, например, с остър връх. Със сигурност с едни ще работим супер бързо, а пък с други половин час няма да можем да минем дори с накрайника, камо ли да изрежем. Така. Можете да видите как половината ми джоб ето тук е абсолютно чисто празен. А другата още не е почистен и има следи от мъртва кожа, бели участъци. Сега ще минем и него, изключвам пилата, сменям посоката на ревърс и отново работя на 20 000 оборота. Започвам от центъра, минавам през синуса, издърпвам доколкото мога с една ръка кожната гънка и продължавам. Реално, благодарение на такъв тип фреза, малко по-обемиста и с правилен нали, връх, който хем да се влиза надълбоко и да има няколко повърхности, с които едновременно да се работи, един маникюр може да бъде направен, т.е. почистване на кутико, искам да кажа, може да бъде направен съвсем за 10 минути с изрязване, тъй като ние с броени движения минаваме цялата гънка. Просто трябва да се внимава, да не се стържи твърде много по нокътната плочка, да се следи, когато не хвърчи мъртва кутикула, залепената кутикула по нокътната плочка, да не се работи по нея вече. Когато започне да хвърчи прах,
това означава, че вие пилите нокътна плочка. Хубавото е, че с такъв тип, нали, заоблен връх имате малки шансове от това да нарените нокътната плочка, от смисъл да направите тънък канал, който е много възможен при работа с пламък. Със сигурност ви се е случвало поне веднъж. Да дойде клиентката на поддръжка и да има едни, особено тук в синусите, едни ивици, едни канали. Това е дупка в нокътя. Това не е мъртва кожа и копико, това е дупка в нокътя. Продължавам с заглаждането странично и сме готови. Когато сте по-начинаещ майстор, аз винаги съветвам с едно тампонче и с един клинер да се мине под кутикула, да се изчисти и така да се изреже с режещия инструмент, независимо той дали ще е клеща или ще бъде ножица. Защото когато нямате чак толкова много практика, по някой път праховите частици бъркат и ни заблуждават. И си мислим, че това е кожа и започваме да дълбаем, да чоплим, да чопкаме и като цяло погледа се обърква какво трябва да бъде изрязано и какво не. И когато си минете с тампона с клинера и когато се премахне цялата а, целият прахов остатък, много чист е целият маникюр и ясно и видимо е къде трябва да изрежем. Има много техники на държане на самата ножица. Единият е този вариант, с който аз работя, и другия е обратният захват. Но това е съвсем различна техника, затова няма да го споменавам. Аз работя по ето този начин. Когато изрязваме, трябва да работим с много къси движения, къси разрези, за да сме сигурни, че ще можем да вземем максимално дълбоко и прецизно и безопасно завоите на кожната гънка, т.е. работата отново в синусите, там където е най-трудна нашата задача. Защото ако се опитаме на няколко пъти да изрежем кожната гънка, буквално на няколко големи разрези, самата ножица няма как да вземе завоя толкова добре, толкова прецизно и обикновено се правят ранички точно в завоите, в синусите. И това никак не е приятно. Така, преминаваме към показалеца. Повтарям с много къси разрези, буквално 2 мм по 2 мм. Колкото и опит да имаме, винаги е по-добре да изрязваме с къси разрези, отколкото на 2 на 3 пъти. Можем по-бързо да ги правим, нали, по-бързо да действаме, но не и по-нарядко.
Така. Хубаво е, но не задължително е след разреза ние да полираме кожната гънка и като цяло среза. Хубавото на тази фреза е, че може със същата фреза да се изпълни и именно тази стъпка. Т.е. препоръчително е отново да си сложа малко от пудрата, съвсем лекичко, защото ви казах, че кожата изглежда доста по-кадифена, когато се полира с пудрата. И отново помага тя да не се задръства. Разбира се, може и да полираме с масло за кожички, с полировач, силиконов накрайник. Всички това са техники, които се използват. Вече зависи кой каква техника си избере и му е най-удобна и лесна за работа. Когато полираме, трябва да работим на доста по-низки обороти. В случая аз ще работя на 10 000 оборота и без абсолютно никакъв натиск. Минавате си много финно по самия разрез и може да се полира всичко наоколо. Без натиск, за да не запарва на клиента и без да се задържа кой знае колко на едно и също място. Минавам с това заоблено връхче по самия разрез, по самия завой. И по-нататък нагоре полирам. Срещали ли сте тази фреза до сега? Работили ли сте с нея? Или предимно работите Аз с лично пламък? не съм срещала такава фреза. Да, малко по-рядко срещана е. Не знам, когато дръпна назаде, фокусира ли? Успявате ли да видите истинската форма на самата фреза? Защото когато я доближа, фокуса се губи, но мисля, че когато я държа малко по-назад, е по-фокусирана. Да, вижда се. Супер, добре. Да, това ме интересува. Благодаря, Анелия. Се включи. И тъй ето по този начин, без абсолютно никакъв натиск, съвсем повърхностно, отново със същата фреза, на 10 000 оборота, си минаваме и полираме. Фрезата от същия магазин ли се купува? Да, фрезата също е от Ликлад, със сигурност ще има и в други магазини, разбира се, но в случая тази е от Ликлад също, да. С червена насечка. Синята би дошла според мене доста груба за маникюр, тъй като самата фреза е обемна. Щом е обемна, т.е. щом диаметъра е широк, това означава, че тя обхваща така или иначе по-голяма площ при обработка на кожна гънка. Съответно, съответно, щом обхваща по-голяма площ, това означава, че тя работи по-бързо. И ако ние използваме синя, съвсем става опасно. Така че аз винаги работя с червена, като цяло работя с червена фреза,
каквато и да е формата и в маникюр, Да но го това не е махна, бе. съвсем задължително. Кожата си е мазната, пепе, тя му дава. На колко оборота препоръчвате сваляне на покритие и има ли значение какво е то? Гела, гел, акрил. Или оборотите са винаги едни и същи, само цвета на насечката е различна. Така, сега, аз винаги свалям изкуствено покритие на 25 000 оборота. Така съм свикнала. Това не е напълно задължително, но аз лично по този начин работя. 25 000 оборота са ми супер удобни. Така, а, в повечето случаи работя с лилава насечка, което е между червена и синя, но тук вече много си остава от значение самите ножове под каква форма са. Самите ножове под каква форма са. Защото когато те са хиксообразни, те свалят доста по-бавно и плавно и гладко. А когато са фисурна насечка, такива малко като квадратни, нали, трудно се рисува в момента, не мога да ви покажа, но нали, има фиксообразни и такъв друг тип насечка, те свалят много по-бързо. Много по-бързо, те са много по-груби. Може да е един и същ цвят насечка, но фисурната сваля повече от хиксообразната. И реално погледнато, а, също и това трябва да се гледа при сваляне и при избор на фрези за сваляне на старо покритие. Не само цвета, ами и самата фигурките под каква форма са. Така. Момичета, аз тотално от всякъде съм ги полирала, вече просто си играя, така че спирам и ги почиствам, за да ги видите и вие. Но по принцип гел-лак, нали, все пак сега аз работя по такъв начин, то не е закон това нещо. По принцип с червена насечка се сваля гел-лак, с синя гел, може и гел-лак, но трябва да имате достатъчно добър опит и да можете просто да си контролирате ръката. Да не натискате, а да работите плавно. Така. Акрил. Акрил много рядко ми се налага да свалям, тъй като много малко хора работят с акрил. По-скоро лятото клиентите, които пристигат от чужбина, са с акрил. Тях си ги работя с възможно най-грубата насечка, която имам в салона. В смисъл, примерно с черна си ги работя. Тъй като той е доста по-твърд материал и му отнема малко повече нужда, необходимост от пилене. Надявам се, че резултата ви харесва. Аз лично не виждам абсолютно никакъв остатък от кожна гънка. Съответно, когато започвам да полагам покритието, т.е. да лакирам цвета, мога, пак не задължително, но може да си избутаме кожната гънка, за да можем да напъхаме по-надълбоко цвета и така. И кожата след 10-15 минути, като се върне наопаки и съответно изглежда този ефект. Тя даже си влиза под кутикула самата клечка, да. Изглежда ефекта на така наречения руски маникюр. Реално полагане на покритието под кутикулата. Така че отново да извадя фрезата. На тъмен фон дали ще се види? Може би така най-добре се вижда. Мгм. Да, вижда се вече и супер. Значи това ви е формата. Много е интересна, нестандартна, но пък върши чудесна работа, особено за бърз маникюр, когато бързаме.
А, Радвам се, че ви допадна фрезата, радвам се, че ви допадна техниката и резултата. Искам да попитам дали имате някакви допълнителни въпроси, свързани по тази тема. Благодаря за отделеното време и за новите знания. Благодаря ти и аз много, Мими, за отделеното време от твоя страна. Радвам се, че ти допадна техниката и че успях да помогна в работата ти с почистване на кутикула. Имате ли... Да, утре ще я пробвам. Утре ще я пробвам, благодаря. Радвам се. Супер и можеш да споделиш резултати или на лично съобщение, или на съобщение в страницата на школата с това как си се справила. Някой иска ли да сподели свой опит или някакви проблеми, с които се среща, с които се сблъсква при работа в комбинирания маникюр? Добре, момичета, ако нямате допълнителни въпроси, благодаря ви много, че бяхте тази вечер заедно с мен да почистим тези ногти, а сега следва и да ги изградим. Приятна вечер ви желая, приятен уикенд и до следващия път. Знаете, лайф има всеки четвъртък. Всички преподаватели от школата се изреждаме подред и има всеки четвъртък лайв от различен час от 18-19. Записите винаги остават. Записите директно можете да гледате в YouTube канала на школата. Школа за маникюр Ликлак. Там винаги остават лайфовете достъпни. Благодаря ви още веднъж за вниманието и за отделеното време. Приятна вечер! Лека вечер, Мими!